Играхме тенис цял ден. 3 мача направих. Тялото ми беше много напрегнато, всички мускули уморени. Съответно, затова дойдох в спато и избрах магнезиевото езеро, за да може да отпусне тялото самия магнезий и се чувствам наистина много по-добре след процедурата. Впечатленията ми от спа Посейдон е много приятно място, спокойно, приятна музика, добре осветено, не натоварващо. Това, което най-много така като впечатление остави в мен, е именно Магнезиевото езеро. На малко места в спа в България има такъв тип възстановителна процедура. Спа център Посейдон би го препоръчал и на близки и приятели, както вече идваме от известно време с приятели, особено след спорт. Чудесно място за възстановяване.